председател на йога клуб Ин и Ян от Асеновград. Първите й срещи с йога са, когато е едва на 17 години. Последва около 10 годишно прекъсване, след което отново животът я връща към йога, чрез здравословни причини, както обикновено се получава. Дискови херни, болки в ставите, кръвоболие. Точно за това нейната практика днес ще е насочена към това как тя самата е намерила начин, програма, лично усещане и преживяване, как всичко това да се трансформира и да премине. От 14 години е в йога съзнателно. От близо 7 години преподава първо на възрастни, след това на деца, на бремени, на хора над 65 години, на деца с увреждания. Обучавала се в курс за йога инструктор за възрастни деца. Тази година завършва в Национална спортна академия специалност треньор по йога. Това е първият випуск за бакалавър. И имаме честта Милена да е бакалавър по йога. Завършваме скоро. Тя казва сама: искам просто да вдъхновявам и мотивирам хората да бъдат по-здрави, по-доволни и по-добри, а не да ги получавам и коригирам. Йога не може да се изучи, тя е пътят и крайната цел. И затова не спирам да се самоусъвършенствам, посещавайки семинари, обучение и конгреси. Приветствайте Милена. Милена, приветствай нашите гости и последователи. Харио, добре дошли на моята практика. Надявам се да ви бъде полезна. Благодаря. Затворете очи за момент, съберете длани пред сърцето си. Усетете дъха си, осъзнайте мислите си, мястото, на което се намирате. Оставете всички грижи и очаквания извън това място и насочете вниманието си към вашата лична практика на постелката в този момент. Вдишваме дълбоко, протягаме се, издишваме и отваряме очи. Харио. Поставяме ръцете отстрани, вдишваме, брадичка нагоре, длани нагоре, издишваме, ръце, брадичка надолу. Вдишваме, хубаво се протягаме, издишваме, вдишваме нагоре, издишваме, още веднъж вдишваме, издишваме. Вдигаме ръцете в една линия с рамене, обръщаме длани назад, рамене хубаво назад, вдишваме, издишваме, завъртаме рамене надолу. Отново вдишваме назад, издишваме, вдишваме, издишваме. Още веднъж завъртаме хубаво назад, издишваме. Хващаме ръце зад гърба, приплитаме пръсти, вдишваме, издишваме, приплитаме пръсти пред нас, зобляме гръб. Вдишваме зад нас, издишваме напред, зобляме гръб. Поставяме ръце на раменете, лактите високо на една линия с раменете. Назад отваряме хубаво колкото можем, издишвайки високо, събираме лакти пред нас. Вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. Още веднъж отваряме и връщаме. Завъртаме в кръгче, опитваме да събираме лакти пред нас. Още веднъж довършваме и в другата посока. И следващото вдишване се протягаме нагоре, издишваме, пускаме дясна ръка към ляво бедро, лявата ръка зад нас. Оставаме тук, наблюдаваме издължения гръб и бавно започваме да въртим само брадичката към предно рамо и отново назад. Отново напред, назад. Още веднъж. Връщаме назад, вдигаме ръце нагоре, протягаме се, издишвайки на другата страна, посупваме. Навързваме гръбнака и завъртаме брадичка. Напред, към задно рамо,
длани. Хубаво се протягаме. Издишваме, пускаме лява ръка на пода и странично се накланяме. И следващото вдишване протягаме се и отново спускаме надясно. Връщаме нагоре, приплитаме пръсти, отново се издължаваме. С кръпчета в китки спускаме ръце. Сега обръщаме пръстите, изпъваме крака напред, раздалечаваме на ширината на постелките и накланяме пръсти навътре и навън. Завъртаме в кръгче. И в другата посока. Задържаме в център. Събираме крака един до друг. Поставяме ръцете с пръсти към нас, далече зад нас. Колкото можете по-далече. И бавно отпуснете, като сгънете в лакти ръце. Отпуснете и пръстите на краката си. Лекичко наляво, надясно се захватете. Усетете раменете, плешките. Задържаме в център, вдигаме се, протягаме високо нагоре ръце. Издишваме, отпускаме. Лягаме по гръб. Краката са изпънати един до друг. Ръцете настрани с длани надолу. Поставете ахилеса на единия крак между първи и втори пръст на другия крак. Започваме усукване. Стъпалата в една посока, брадичка противоположна и плавно на другата страна. Вършете и на втората страна и сменете краката. Усукваме. Изпъваме крака един до друг. Свиваме десен крак в коляно и стъпваме с десен дясно стъпало в коляно. Усукваме отново в една посока. Бавничко отваряме на другата страна. Задържте коляно наляво, поставете лява ръка върху дясно бедро. Отпустете без да натискате. Връщаме ръка настрани, насочваме коляно нагоре към тавана, завъртаме с свит крак от тазобедрената става. Правим кръпчета с самото коляно. Сменяме посоката.
задържаме свит крака. Поставяме ръцете върху коляното и придърпваме крака към нас. Кръста, гърба остават плътно на пода. Опитайте да усетите тазобедрената става, коляното, рамото в една посока. Сега повдигнете брадичка към вътрешния край на коляното и спънатия крак леко отлипете от пода. Отпускаме гръб, бавно изпъваме крак нагоре. Ръце към глезена или докъдето стигнат и придърпваме много внимателно. Тук ако усещате напрежение в кръста, свийте крак в коляното. Свиваме крак в коляно и спъваме до другия. Свиваме левия крак и стъпваме върху дясно коляно. Ръце настрани, започваме да уступваме. Брадичката на ляво рамо. Поставяме дясна ръка върху бедрото и отпускаме. И връщаме коляно нагоре, завъртаме от тазобедрената става. Вършваме и задържаме свит крака, бедро към гърдите, пригръщаме. Опитайте да усетите гръбнака си добре издължен. Вдигаме глава. Не подлепяме долния крак от пода, държим го изпънат и активен. Пускаме кръг, изпъваме крак нагоре. Внимателно разтягаме. Свиваме крак в коляно, изпъваме до другия. Свиваме двата крака. Стъпваме на ширината на постелките. Поставяме ръце настрани. Изпускаме дясно коляно към ляво стъпало. Лявото коляно става насочено нагоре. Връщаме дясно коляно нагоре. Изпускаме ляво коляно към стъпалото на дясния крак. Връщаме в център. Двете колена движим заедно. Наляво, брадичка надясно. И бавно на другата страна. Задръжте колене наляво. Поставете петата на левия крак върху дясно коляно и отпуснете. Отпускаме. Обръщаме колене в другата
Поставяме дясна пета върху ляво коляно. Връщаме в център. Стъпваме с успоредни стъпала на ширината на седалището, ръце с длани надолу. Вдишваме, повдигаме таза нагоре. Разпределяме тежестта равномерно върху стъпалата, дланите, раменете. Ако се чувствате по-комфортно, затворете очи. Бавно вдигаме ръце нагоре зад главата. Приплитаме пръсти, обръщаме длани навън. Отягаме се. Сега леко раздвижете таза в едната посока и в другата. Лекичко и ръцете, така че да усетите само масажа, който си правите на раменете. Задържаме в център, отпускаме, прибираме двете бедра към гърдите, пригръщаме и оставаме за няколко вдишвания и издишвания. Спускаме стъпала на пода и поставяме десен глезен върху ляво бедро. Промушваме ръцете зад лявото бедро и притърпваме към нас. Повдигаме подбедрицата на левия крак около 90 градуса спрямо бедрото. Прихвърляме десен крак върху лявата, кръстосаме, поставяме ръце с приплетени пръсти към по-далечното коляно и повдигаме брадичка към близкото коляно. Отпускаме гръб, разплитаме крака, стъпваме и поставяме ляв глезен върху дясно бедро. Ръцете зад дясно бедро. Внимателно издърпваме към нас. Наблюдавайте да не се накланяте наляво или надясно. Дъхът да остане спокоен и равномерен. Прихвърляме левия крак. Приплитаме пръсти на ръце, поставяме върху далечното коляно и повдигаме брадичка към близко. Отпускаме гръб. Разплитаме крака, изпъваме ги и протягаме ръцете над главата. Протягаме се, изпъваме. Едновременно ляв крак надолу, лява ръка нагоре, след това десен крак нагоре, лява ръка надолу. Още няколко пъти. И бавно се обръщаме по корема. Поставяме ръце с длани под брадичката една върху друга. Обръщаме пръстите на краката надолу, пети нагоре, посукваме. Държим залепени стъпалата, тялото изпънато. Задържаме в център, поставяме ахилеса на долния крак между първи и втори пръст на горния. Отново усукваме.
задържаме в център, сменяме краката. Усмихваме. Задържаме в център, изпъваме крака един до друг. Поставяме лявата ръка изпъната в една линия с рамото. Дясна ръка под рамо. Натискаме с дясна ръка, завъртаме тяло, поглед към тавана, изпъваме горния крак и стъпваме зад долу. Връщаме в център и на другата страна. Лявата ръка под рамо, тискаме, завъртаме поглед към тавана. Продаваме разтягането в раменната става. Връщаме надолу. Ръце назад, леко отдалечени от тялото. При следващото вдишване повдигаме ръце, крака и глава. Отпускаме. Поставяме ръце пред нас, лакти под раменете. Издължаваме врат. При следващото вдишване изпъваме лявата ръка в лакът, обръщаме поглед към петите и оставаме за няколко вдишвания и издишвания. Връщаме, изпъваме дясна ръка. Връщаме в център. Хващаме ръце над лакти, събираме колене, остава далече от таза. Издишвайки, избутваме таза назад и нагоре, поставяме чело на пода, гърдите пускаме ниско и дишаме дълбоко. Вдигаме глава, прибираме колене под седалището, под таза, протягаме двете ръце напред. Отпускаме главата надолу, държим изпънати ръце в лактите. Обръщаме дясна длан към тавана и главата към дясна ръка. Връщаме, завъртаме лява длан към тавана, главата на лява към лява ръка. Още поведнъж. Връщаме ляво. Връщаме в център и прибираме дланите под раменете. Правим няколко котишки извивки. Вдишваме, поглед нагоре, обиваме кръста надолу. Издишваме, заобляме гръб, предичка към гърдите. Вдишваме нагоре. Издишваме. Вдишваме. Издишваме, оставаме с зоблен гръб. И съвсем лекичко раздвижваме да усетим гръбната си. Връщаме в неутрална позиция. Събираме колене едно до друго. Изпъваме ляв крак назад. Обръщаме пръстчетата надолу. И прихвърляме изпънатия крак от другия край на свития крак. Странично поглеждаме към крака. Връщаме в център, повдигаме. В контрашпиц изпъваме противоположна ръка напред. Повдигаме брадичка. Усмихваме се. Спускаме ръката, спускаме
Пускаме крака с пръсти надолу, обръщаме пръстчетата и на другия крак и сбутваме таза назад и нагоре. Половин гледащо надолу куче. Връщаме коляно на пода, прибираме другото до него и спъваме десен крак. Прихвърляме, поглеждаме настрани. Връщаме в център, повдигаме крак, протягаме противоположна ръка. Връщаме ръката, стъпваме с пръсти надолу, обръщаме пръстите на другия крак и сбутваме назад. Връщаме коляно на пода, другото до него. Нагласяме коленете на ширината на таза, дланите под рамене, издишваме и сбутваме с двата крака, двете пети към пода. Отпускаме колене, сядаме. Отваряме ръцете настрани и поставяме лява ръка отдолу, дясна отгоре, плащаме длани зад гърба. Отваряме настрани и с другата ръка. Отваряме ръцете настрани, няколко пъти завъртаме рамене, отпускаме. Правим много дълбоки вдишвания. Издишваме. Вдишваме нагоре, протягаме се. Издишваме. Вдишваме още веднъж. Издишваме. Задържаме длани пред сърцето. Затваряме очи. Наблюдаваме как се чувства тялото ни. Наблюдаваме дъха си, мислите си. Потриваме енергично ръце. Поставяме длани върху